Дами и господа, ако искате да спечелите ето този невероятен скъмос мобил, ето тук с хола-хола, мейк доле джанти, пропукан джам и стикер бомня. Всичко, което трябва да направите е да направите е така, на лайк и сабскрайб бутона и е така плюк на канала на Нихтя. Даже ще получите бонус, пукан прозорец, ако ни последвате в инстаграма и е така штуинг. Добре, ще оставя това тук. Помпакус. Леле! Изтърваме коня веднъж. Леле. Дръж се тук сега. Тук ще се лети. Тук ще се лети. Добре сме, жив съм бе. Ходим да вдигаме хора във въздуха. О, рампа! С 300! О! О! Умрях. О! Запали се, бягай! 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 Нямаме ли пожарогасител? Нямаме пожарогасител. Ле. Що ли казвам? О, разбал се в колата, човек. Ще направим това, ще бъде на другия план. Я пак. А, what? Чай, че дава така на късо нещо. Дава на късо, вика. Мисля, че за да стигнем до нашите скъмъс мобили, трябва да дойдем ето тук, до тая тайна вратица ето тук. Окозето, ето тук, окозето се влеза. Штоинг! Видя ли къде обичи с кровата? Дами и господа, здравейте и добре дошли в поредният епизод на GTA 5. С мен днес тук е моят брат Камас и в момента се намираме в неговия невероятен апартамент. Ето тук. Релаксираме си, нямам проблеми. Пред малко релаксирахме с това нещо, там обаче стана инцидент. И леко ни забави. Да, тежка хитня стана, се случи и стане много лошо. Но днес отново имаме един скамазен план да купим скамазни приспособления с нашите скамазни пари. Оп, лестърня, не дай да звъниш, ще бъдеш приплеснат. И за какво става въпрос, Никич? Моля те, обясни. Ами мисля, че е време е да пообръщаме малко хора, тъй като аз разсъквам си сайта и видях, че има доста интересни предложения, затова ти предлагам да отворим Warstock сайта. Оп, нека отворим Warstock и какво има ето тук. Тежки, тежки скамази. Виж само първия ред, човек. Ле. Аз мисля да си взема един Phantom Wedge. Phantom Wedge? Аз мисля да си взема между другото едно Ram Buggy. Мисля, това е тежка скамазия, виж какво е плоско. Това ще обръшка, това е нова дума, ще обръща тежки хора. И това ще са едни чудесни добавки за нашите организации, така че 3 милиона и 200 хиляди. Изи. Даже виж и Rocket Voltic е намален, аз те продавам и не отдавам. Rocket Voltic, Rocket Voltic е задължителен човек. Айде. И как намалят паричките само, става лошовица. И между другото, предния епизод някой беше написал, че ето това нещо, последната кола на третия ред, в дясно която е, Tactical Aqua е много добра, защото това пикапче реално има критичница и плава водата. А какво по-хубаво от бойна лодка, боен скамаз? Да, то тук даже на едната картинка е показано, че плава. Така че аз мисля да си купя и него. И ептен да остана без парици. Коя, как се казва? Tactical Aqua. Горе на третия ред в дясно. Добре. Купува се, няма проблеми. И естествено, малко по-надолу, ако скролнем, има фарчикоптели, които ще оставим малко по-нататък, когато правим боенска маса. Но тук долу стигаме до Ducal Dead и Marshall. Това е изключително интересни возила. Mm-hmm. Аз мисля си закупя една маршалка. О, даже може да ги специфицирам по различен начин. С различни маршалки флагове. Не си ли купихме? Не мисля, че сме си купували маршалка. Аз нямам спомен да сме си купували маршалки в интерес на истината. Това трябва да се провери. Дап. Аз мисля да съм италано. И другото нещо, което мисля, че е задължителна част от автомобилната колекция на всеки играч, е Ducal Dead, така че нека да... О, тя е... Штойнем едно нещо тук. The real deal. Е така, штойнг. Добре! Да, нека излезам навън и да видим за какво става пръси. Тук тежки скамази ще се случат в момента. О, да. Поръчвам. Mm-hmm. Отивам до механика. Всъщност при механика ли
Аз мисля, че трябва да се обадим на Pegasus за тежките скамази. Или ти маршалката ще извикаш? Това ще видим. Май трябва на Pegasus. Те все още не са доставени. Това значи само едно. Правим една кратка рекламна пауза. Що е? Докато ги намерим. Че са? Плас! Да се мутим и двамата. Давай. Иска. И сега се засилваме с 300. И ще направим штоинг. Штоинг? Че не стана. На място. Ха? Колят ме майка без мен не стана така? Штрак! Айде. Бам. Когато вкараш на приятеля ти едно круше и ти подгони пулите. И те стрелят на място, разбираш. Къде ще стане колят ме майко без сме след малко, гледай. О! О, Никиш! Това беше малко повече от круше, между другото. Време да отидем, викам до гаражите. Време да отидем до гаражите, защото се оказа, че те не трябва да са в Pegasus, а в нашите подземни гаражи. Ако спомните пред някои епизода, когато си купихме гаражни за офисите и уедаха в сни, открихме нашите подземни гаражи. И в момента те искам мази и трябва да се намират именно там, така че тук ще направим едно дрифтерел, не е така. Ой! Ой! Тая количка е много добра за дрифта, бе. Не знам какво е, ама. Трябва да си я взема. Това е короветня. Аз мисля, че... Да, тя беше една от по-добрите. Мисля, че съм я пробвал преди. Да, би трябвало. Ой! Ой! Че, обръкаме малко посоката и тук ще качим това стонче по стълбите, е така. Или пак не. Ага. Малко не. Штоинг! О! Стана ли? О! Добре, да ще оставя това тук. Я съм спина за 300. Давай. Ой! Човек, тя стана вертикална, ето ако ударя един крак. Е, ще марш крак, може да обърна. Може да обърна върху тебе. Това ще е носка. Лад, заклещи ли се? Добре, жив съм. А, не мога да обърна вече. Демет! Стана скамазия. Но ето тук е моята уерхаусния. Я да пробваме да влезем. Двамата. Да ви, ма мен не ме пуска при тебе. Штоинг. Би трябва да мога да те поканя. Не ми показва, че имаш въобще. А, това тук е уерхаус, не е гараж. Аха. Добре, в такъв случай мисля, че... Ой, какво беше това? Ху, помпакус. Леле! Прескалация. Стана штоинг. Знаеш какво е стрелял да те покене в моята организация в такъв случай? Аха, добре. Secure Surf. Да, човек ти направо ме разплесна. Добре, я да видим. Пратих ти покана. Добре. Присъедини се и... Нащо ги нема една колица от някъде. А, да, сами излиза това. Да, да, да. Обаче това така е warehouse, не е гараж. Гаража мисля, че се намира... ето, насам. Ле-ле! Това на пичко си като цяло. Добре, идвам да те взема. С добре. Една ескаледня и да отидем там направо. То снимаш, бе. Ти що снимаш? А тук е тежка скамази. Е, сега ще покажем на тези господа скамази как се вози човека в камион. Той ли се качва? Така, направи му един драйв-бай. Леле, тоя не бре. Айде, че... А, тоя безсмъртен, бе. Шшш, що си безсмъртен ти, бе, ей? Я му задай. Я го преплесни в главицата. А, безсмъртен, не. Добре, сега ще направим един експеримент, за да видим колко път ще изхвърчиш, докато стигнем до моя гараж. Започваме обеща, още блъснахме някакъв автобус или нещо. Проблеми няма. Я пуснем и така дългите, дължат, че идват с камази. Е така ще направим. Дай, да, задай му. Като ти родиш ти хора. Дръж се. Че, аз няма да изгледа служа waypoint за там, между другото. Ле, там каква пресечена местност е там, ако не изхвърчиш поне 15 пъти, аз не знам. Ой! Ой. Ле. Това нещо ме издразни. Да трещи, да гърми. Добре. Аз си увам се сега с 300. Ой! Толкова прави!
Що караш на срещното е? То директно зави към нас се блъсна. Оп, тук има полицейшън. Минахме покрай него с 300 секи ще спрял. Реших да ни пусна полицейшни да е по-забавно, видим колко пъти ще падна. Да, и някаква патрулка ще сгази зад нас, дед кара. Ще има скамазия. Кайма, скамаз. Добре. Ой, ой, okay, това нещо не завива. О, ще стане проблемация. Ей, дай ме няма и тук през малките кварталчета. О-о, не! Айде, изтърваме. Отиде, изтърваме коня. Добре, готов ли си да скачаш? Охо! Треш си само. Че ще се лети тук днес. Майко! Бегай към една, че пада върх тебе. Изтърваме. Изтърваме коня веднъж. Айде. Добегаме. Добре, това нещо. О! Ле-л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 е
Ой! Леле. Добре. Аз помислих, че те качих горе на магистралата, между другото. Представиш си. Да, за секунда си помислих така. Айде така, щойк. Да, ма не. Да, ма не. О, тук пак ли полицей ще ни? Коста, тука, ей! И задръстваме туриста, бе. Само няма да нагониш. Ушев. Добре. Оп, задай му с 300. Ей, тук е малко по аварийната. Ще караме. Развъна ли е рестърнята вече? Да, ако искаш звъни между другото, защото след малко ще стане зле. Аре. Пречувствам го. Ламамамар. Скамазар. Ламамамамамар. И се приготви да летиш след малко между другото. То за Войтка не знам колко добре ще го взема. Може и също да го взема. Ой! Това беше за малко. Да. О, тук, ето ще лети. О! Ой! Айде, полице! Полице! Удрах си бузите. Е, това е. Добре. Скачай така. Що бе? Се бъгва нещо му скача. О! Ей, спокойно. Гледай го, тъстка носи дивана, ламперят там. На стената. О, лампа. Видя ли как ти пролети над главата с човек си. Добре, тук вече се скача между другото. Така че, приготви се. Добре. Тук наистина ще има джемпарионе. Оооо! Добре сме, жив съм бе. Странично салто мортале, дами и господа. Ай, това е. Добре, дай от къде горе пак. Штойн! Полфроднята. Ле, това нещо как дрифти. На кълта. Тежко за дрифта. Да. Ооо! Ооо! Само да не гърми, че стане лошо. Добре, мисля, че почти се стигнахме. Брей, не сме живи, бе. Жив съм, бе. Само пет пъти паднах сигурно. Да, малко удря коленцето, обаче проблеми няма. Добре, дай да минем и тука. Добре, ще минем и тука пешачката. Тук някакви гипс картони, раути. Шперскам аз. И дай да влазаме ето тук и така. Штойн. С мен си, нали? Не, е сега ще влезе обаче. Добре, взе. Чкър, чкър. Багера макази. Камион ме босна. Скамазаме гази. Хоп. Черна екрановица, еди уже. 5 години естествено, както подобава. Добре. Мисля, че за да стигнем до нашите скамас мобили, трябва да дойдем ето тук, до тази тайна вратица ето тук. Окозето, ето тук, окозето, се влеза. Штойн. Я видим. Е, ще има фалтка. Тук готю е бил. На подолния етаж и... Ти бил тежко, да не се върне. Гиде бар тук отдолу. Станал е... Тежка подводница. Ето ги скамазиите. Оу, шит! Найс. Тук е плаващия скамаз с варелите отстрани. Тук е това нещо флеперионето. Флип да скамазлене. Флеперионе да скамазирионе. И тук е Rocket Voltica. Найс. В кое скачваме, Никич? Аре, това да дигаме хора. Айде да дигаме хора. Я, може ли да се качиш в него? Не. Добре, аз трябва да го изкарам. Добре, качвай се. Ходим да вдигаме хора във въздуха. Тук имаме цяло лоби, с което трябва да преплеснем. Така че,
Които влиси за скамас. Ей, това нещо няма фар, бе. Малко е кофти вечерта, ама... Карай. Ще го оправим. Продавам ти да тестваме твоето, после моето такова, след да. Това заедно да скамазим таки. Да, отиваме към центъра да го тестваме върху хора. Е, това между другото, това е интересен звук. Е, да го тестваме оффроуд. Директно през оградата. Открити стабилно оградата. Града се вижда кърно яко. Да, но яко между другото е така. Ще ой, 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 ой. Е, виж тук има мутрафони. Я ми покажем кои са скамазите, така ще метнем една пиратка. Да си приготвим по една пиратка и ще метнам. Чакай се да приготвим. Аз си приготвих. Айде. Къде си бе, Донска Мазерион? Аре. Аре, излизай, ей! Къде сте, мърши? Мърши, ето го идва от и там, мърш лекас. Ей го и там. Штоинг! Дай, мятай бомби да бягаме, Че, че съм много човек. Пукнаха ни гумата, О, да. Рампа! С 300! Ууу! Ее, бой! Е, това е. А! Лесни пари се случват в момента, между другото. Не знам дали забелязваш. Долара. Кът? А, лесни пари. Ето, нали питате ни как сме пари? Как правим пари? Ей, така се правят лесни пари. Просто си ходите някъде и цък, цък, цък става. Трябва да се пъхнем в Los Santos Customs. Штоинг! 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 Човек! О! Опа, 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 опа! Изпадах! Добре, ела да ме вземеш само. О! О! Се е госта! Добре! Какво се случи, да? Тежко погинахме. О, човек, се това е. Добре. Пак ли бе? Ева да ме вземеш. Да отидем при Los Santos Customs. Не, не ме дигай! Че ставам сандвич. О, това да подгони нещо. Ей! Я му задай бъркна мъжа. А, това е жена? Пляс. А, не, не е жена. Добре. Кой стана така? Пукание. Добре, давай с 300 към Los Santos Customs. Че, че тоя глего не мога... Много дебел. Не мога откинем от него. О, гангстериона ли бе, бако? Ехе, много грубо. Штоинг? Штоинг се случи. Само че вас, задал ли си waypoint ли? Да, зададох waypoint. Давай караме там. Тинг. Спомнеш си, веднъж като бяхме в един тунел, дете ден такъв на подгони с такава скамазия. И я упрещаше тежко. Тежко си обръщаше джикласните. Ооо. Тук стана дрифтерион. Скамазерион, дрифтерион. Къде забиваш, бе, майка? Ей, айде, отивай във въздуха. Чикър! Полицейшън. Полицията. Стана тежък полицейшън екшен тук. Тук сега. Ой, лети, лети, лети! Трябва да правим... Ле, смятай тира, кой стане. Ето тук има още един. Дай под него. Ой! Нямахме пауър да го изхвърлим. Много тъпо, че мога пукат гумите. Да, трябва да сложим bulletproof, ние дай да дойдем и тук в Los Santos-а. Да я кастомизираме. Ще я запуши, давай, давай! Как летя човек, с много яко. Да трепери тира, полицейшън. Полицейшън, айде. Добре, ще се обадя на лестърнята. Не дигай само полицейшните. През това време. Добре, обаждам се на Лестър. Майко... Ле. Нещо умря, виж? Умря към ист. Запали се, бягай! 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 Нямаме ли пожарогасител? Нямаме пожарогасител. Човекс. Що не стреля, бе? Що не стреляш ти, бе, ушеф? Добре, дали ги препуцаме. Е така, бум! Дай гърми да трещи. Готов. И да ходим към твоята гаражня, предлагам аз. Добре. О, някакъв с мотор! Ей, няма да казиш мотор, ей! Внимавай, внимавай, внимавай! Къде, къде, какво, какво? Какво случи? Гранатата там, внимавай! Ооо! Човек, жив съм, бе! Ма скоро няма да съм, че гледай какво става тук, полицейшън и насякъде. Ле, какво става тук, бе, човек? Къде е хеликоптера? Къде си, ей, хеликоптерион?
Айде, man down. Скамас down. Пако Никич, аз мисля, че днес ще става скамазия, защото в момента се качам в Rocket Vultiknyata. Rocket Vultiknyata? О, човек, с това нещо е толкова бруталистично. Даже е в фабрична форма. А най-хубавото е, че може да се преправя. Колко яко е това. И в момента няма да му изпробвам ракетните сили все още. Ще дойда при теб и ти предлагам заедно да правим тежки тандеми с тея количета. Аре, мале, големия тир също е тука. Мале, мале. Леле, мале, мале. Мале, мале, куши ги правим, куши ги. Какво беше? Не се същам, но беше мале, мале. Да. Ето го е Vultiknyata. Човек, много тежка Vultiknyata, леле. Добре, аз се смъквам така надолу по лека, без да използвам ракетната сила. Въпреки, че толкова много се изкушавам, леле. Ракетната, от към е направо, не мога да не цъкна. Но тя всъщност е доста бърза и без ракетна бусня. Да бе? Ой! Вече нямам един фар. Край стана. Добре. Аз цъкнах буснята. И аз така. Леле. Поста тука. Чувейкс. Е, това е. Жив ли си? Жив съм, бе. Дай да се буснем един срещу друг, искаш ли? Аре. Добре, давай, казвай кога ти зареди това жълто нещо. Добре. Моето е заредило. И моето. Чак само се насоча към да. Тук. Да. Давай, казай. Три. Две. Едно. Штоинг. Човек се това е. Къде си? Штоинг! Не ме дигна само или ти излетя също? Ами само аз те дигнах май. Това е много яко. Добре, дай се насочим към Los Santos Customs и ще блъскаме всичко по пътя си. Штоинг! Откърти ми вратата, не знае как стана това. Добре, аз съм етка побъра надоле. Ооо! Или срещу стената насреща. И това е. Добре, надолу ли тръгваме? Да, надолу. Чакай, че е сложи waypoint. Служи си waypoint няма. Аз съм предвидил на нещо. Обаче, кой е от всичките лос къстъми? Ето е който е най-близо. Под един мост, дето е. До... Да, на... Бат Ганю. Ооо! Штоинг! Идваме да се блъскаме в една и съща стена. Е, това е човек. Това не мога го контролираш. Да, то е адски бързо, особено в дъжда. Тук светофари, не зачи там. А, някакъв светофар ми изпрати. Е, това е. О, костана! Не, обратно! Човек, това е пълната скамазия. Това колко лети. Да, определено е от доста по-бързи коли. Проблеми няма, точни сме. Влязохме тук на ревърс ентри. С ракетната бусня. Влязах се с буснята. Ой, аз така! Това е много яко. С тежка бусня. Вие тези резки спирачки. Да. Мале, 13 000. 15 000 да си го поправя, това е човек. Добре. Слагам арморния, естествено. Спирачки да има. Двигателя да бъде още по-бързо. Светлинки, ще му сложим ксенони. Я само ксенони. Естествено, скамас, плетня. О, има два цвята, окей, това ще си поиграем малко после с нея. Малко после. Естествено, на макс. Компетишън с спешен. Да, даже му слагам и турбо човекс. Как служим турбо на електрическа кола с ракетен двигател, не зная. Но, турбо all the things. Добре, време е за джантни. Джантовици. Аз съм на спортните. И тук съм си харесал по принцип едни. Не ти слежат много яко на всичко. Ще ги направим черни, естествено. О, тия много кефат. Гуми. Айде, такива гумни. И стъклата ще си ги направим черни, въпреки че не знае кой всъщност е. Предното стъкло се отцветя. Найс. О, това е яко. Слагам си го. Добре. Ами, само толкова ли са customization опциите? What? Добре, мога да сложим едни неончета. Айде, сложим неонки. Аре, малко циганики. А, то ти сякаш. Твой неон какъв цвят ще е между другото? Мисли си за lime green или за mint green? Вишна крил човек. Какво става?
О, крилото е зверско. Я да видя жълтото. Добре, моята ще е жълта. Сякаш. Или оранж. Да, моята ще е яло. Добре, лайм грин за вас. А я да видим как... как мога да я пребоисам. Понеже гледам, тук има някакъв тип цвята. Значи това е secondary color, той кое от цветя? О, шегуваш се, човек! Я? Yeah. О, цветя това нещо отзад, което е, аз ще го направя жълт, човек. Жълтнята ще е на макс. Кое цветява? Е това капак, който е на самия двигател. Е, лайм грима ми е заключен, човек. Жалко. Е, това е. Е много яки цветове, човек. Добре, аз мисля, че съм готов с моята скамазия. Така че излизам навън. Я, къде си? Ооо, крилния човек. И аз между другото си мислех за това нещо. Ле-ле-ле, само няма да ма стреляш. Дай да бегаме с 300. Понеже можем. Ооо. Айде, и аз така. И ми падат вече части, врати. О, виж. О, виж отпреде какво е яко, човек. Се, това е. О, да. Аз не знам колко пари ще ми иска да го поправя. Обаче този самолет е едно пак захожда. Дай да бегаме! Дай, дай, дай. В тунела е така. Штоинг! Ой! И ти си натрес. Айде, отрека пък някак. Е, това е, човек. О, тук има някакви... хора. Да, не ги изстрелях, ле. Ето те и теб. Добре. Зелената колица е скамазия от всякъде. Да. Е, това е, човек. Оп. Скамазнята е на ниво. Ще ги дърпам ли? Да, да ги дърпнем. Е, тук имаме една права и тук отстрани има гангстери монета. Добре. Дай, казвам кога си готов. Аре, тръгваме с рокет буст. Добре. 3, 2, 1. Дай! Е, тук някакви мафиото си ми излезаха на пътя. Ти ги премаза, сигурно е тежко. Аз директно се забих, човек. Штуинг! Ой! Ти се преплесна май някъде. Обърнах се по капак, край. Я, между другото искам да пробвам нещо. Може ли следиш малко от колата? Да слезна? Да. Добре. И остане тук отзад за тракета. Всъщност тела. Ела е така. Остане тук отзад. Да, готов ли си? Дой. Добре, дай пак. А, лад, ти къде? О, ти чак там ли те изпратих, лад? Да. Я пак? Щото при мен се глична, изведнъж се телепортира. Да хапна. Чая да хапна малко бисквит. А, ето, отдъха ли са нещо? Ей, искам аз. Не сега къде ще го изпратя. А, не стана нищо. Аре, ще не мога да имам. Ма той ти вземи димейдж, така ли? Да, супер много. Го плеснах в стената. Стана на полученка. Да, дай да пробвам и аз. Чай, лата и стана мяс. Давай, къде си готов? Малко по-насе, още по-напред? Още добри си, атка. Не, не, отгоре. Чекай. Ще трябва на секретаря. Кога трябва на секретаря, давай. А, че, не стана. Давай, готов ли си? Да. 3, 2, 1, катера се. Ааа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  Това е. Не, стара на бойчинка. На място, човек. Ти ме записил с 300, само направих 5-6 селта. И това е. Как се премазах ето такова? Дай пак. Готов ли си? Да. О! Чакай, че опа! Е, тук трябва да стана, чакай сега. Аре, после пък ти ме, ако искаш. Добре. Чакай, че той така бега в един казан да му помогна на човека. А, нищо не стана. Оооо! Айде. Къде се изстрелях, ле. Тук е мястото. Добре, момент, чега малко, че тук заседнах. Няма проблеми, няма засядан къщо, тук имаме Rocket Power Bako. Е така, штоинг! Това как изстрелва, човек. Да. Уп! Тежки са отни. Добре, готов съм. Давай. Да видим. Штоинг!
Тук има кешовица на земята, 500 кешовица. Що? И се пъхна под колата, чакай, какво стана? Къде излезе? И под колата съм. Що и как? О, разбрал се в колата, човек. Ще направи това, което ще на другия план, бе. Давай. Пак ли? Да, последвай. Аз ще умра този път. Не, но те застрелях. Да, този път ме изпърши направо. Е, че полицията ме подгоди. Добре, че аз звъним на Лестър. Аз ако искаш ти да се изстреляме ви, кой докъде ще изстреля другия. Да. Значи аз успях да стрелям зад кофата, нали? Се ударих кофата и на тялото. Зад кофата някъде. Някакви кълноси там хвърчаха. Добре. Така, аре сега ти трябва да изстреляваш да видим докъде ще ме изхвърлиш ти. Да. Чакай. Готов ли си? Айде. Давай. Трябва да се допра само тук до стената. Айде. Казах, когато си готов. Щой! Я пробай да си засилиш директно към мене. Ето. Изгърчи, ме. Я пак. А, what? Чай, че дава тук на късо нещо. Дава на късо, вика. Доста зад кофата. То това е като някакъв гигантски си шуар, човек. Да. Виж къде има кешовица до него. Я, ела да вземеш кешовицата. Господин с камаз. О, джобче забрал. Джобче да с камаз, е така. Тежко изтрънан. Штоинг! Охо, това беше добро. Да. Тук обаяме изтрънат до ремаркет. До ремаркет, ти се телепортираш, човек. Паднал си тук на земята и се телепортираш до ремаркет. Ей, това е. Ако, добре. Дали мога да изстрелям с колата? Тоест? О, да ми изстреляш моята кола. Я да пробваме. Дай, я застани зад мен. Чай. Тук съм. Ле-ле-ле-ле. О, човек, дай да го направим на някой цивилен, ей това. Тук има полицейшън, дай да изстреляме полицейшъна. А, те ме гонат, нали? Бум! Стой! Че, че заседнах малко. Е, са тия полицията. Да, не го направих на кайма, го буснах в другата кола, е, това е. Штоин! И съм се изстрелваш 300. Добре, аз пристигам, човек. Моля ли изстрелям камиона между другото? Аре, го изстреляме заедно. Давай. Ова да станем и тука. Готов? Да. Давай. Оп, чай, полицейща на размеса. Завъртяхте. Чай да махна полицейща от тебе. Давай, заставай тук и да пуцаме. Три, две, едно. Едно. Чикро! Смятай, човек, що ми камиона се изстрелва. О! Това му откъртих вратата и живота. Добре, аз заседнах между... Някой колега ми се дера, ти някаква колатка прелетя, човек. Реших ти асистира малко. Да, тежко. Да, тук съм. Ай, тук се заставали. Штоинг! Штоинг? Е, това е, човек си. Бум! Всичко хвърчи налаво, надясно, няма милост. Айде! Никич! Никич! Ела, тук пръцва! Ле-ле-ле-ле, какво открих, човек си? Скукът! Скукня, човек си, давай. Че, че полицаите ме сгазиха тука. Гледаш ли оттам? Да. Брат, само ня... Не, тъп полицай! Бягай оттам! Ще гърми, Никич! Гърмеш! Айде, мене ме приплеснаха. Край! Гръмна ти вотиха ли? Да. Тежко ме изплескаха. Пръснат. Давай! Към края и отбът. Штой! И бум в моста забия. Ей, що ме подгониха полицаите, бе! За малко се кача. Мазни с камази долни. Гърми! Нещастникс! Е, това е. Кой ми е играч, сега ще го изстрелям. Къде си? Ето горе на моста. Аре, бе! Аре, бе! Не, не мога се обърне, не! Така паднах пред тебе, да. Да го мръкат с камаз.
Е, са пак от подгори. Едва. Няма оттърмане от тази полиция, човек. Така чувам, че се случили скамази. Я да видим. Скамаза водата. Бре, няма проблем, брат. О, къде плоснах? Виж къде отидах, чак. Ле-ле-ле-ле, ти си се преплеснал там. Исках да цъкна F и цъкнах. А те успях ли да ти изстреля? Да. Сбива в някакъв контейнер там, направих пак 5 салта. Да, грабим тук по един фарчикоптер и да ходим. А! Ей, само няма да викаш, брат, че ще стане лошо. Да, крадеме тоя хеликоптер и тук. Да, отиваме на склад. Фориш към моя склад. Да. При мексиканците и после... Отиваме първо на твоя склад. Да сложим waypoint. Ей, мост! Ой! Да ти сложим waypoint и го знаеш гордо. Той тук някъде, нали? Да ще кажа. Ой. Ето, те тука. Добре. Що не мога да сложа waypoint? Само направо. Аз ще се фърлям, като дойде. Ще се фърлиш ли? Добре. Ето аз се фърлям. Не фърляй се. Штоинг! О, ще падна по очи. Това чак тук го чух, човек, някакво... Ой, това е. Добре, аз съм и така малко по-нагоре в квартала, където е каменната кариера. И аз този път ти предлагам директно да вземем нашите вдигащи работи. Аре. А, от тираци трябва... Аре, сега ще трябва малкото количество ще тираци. Малкото количество ще тираци, според мен ще интересно, интересен до бой. Там аз качам и излеза. Излезам с тежкия скамаш, човек. И плос получи. Нещо като твоето. Откъм някакви колички. Ей, може да буташ количките в тая игра, колко яко е това. Плас? Айде... Изваждам тирец. Добре, аз съм на път да изваря малкото колечи и ще стане скамазията. Трябва да ги тунинговим малко между другото. Не знае как ще тунингови тира. И дали това малкото бъги може да се тунингови, обаче... Трябва да добавим малко скамази, като например... Бронирани гуми. Може да се кастомайзват. Би трябвало. Щом Волтика може. Добре, пак, аре пак под ония Lost Customs там до добре, под моста. Добре, под моста, при... Какъв беше майстор Генчо? Моето не ги дига като твоето, моето ги изхвърля по-скоро настрани само. Прескърай тук. Да, твоето има логика, защото самата рампа е малко по-различна. Ооо! Аз летя отново, човек. Нещо чудно, отново да заседна на някое дърво или на някой стълб. С това моето каране. Аз ще купя само малко количи. Да, много е зарибен човек. Ти не си лив си? Не, само голямо. Аха. Добре, аз съм тук почти до мексиканосите. Даже май влязох в грешния квартал. О-о. Определен съм в грешния квартал. Ей, амиго! Е, не може да бъде модифайна. Ей, ке паса! Оо, не, само не я стреляш, брат, само не я стреляш, брат, ле. Отварям Warstock-а и закупувам малкото уликочец. Ей, твоя камион, изглежда много яко на минимапа. Оо, чао, брат. Купувам си Armored Boxville, човек, това е някаква скамазия. Armored Boxville-цата. Купувам намалена, може да си я купиш. Добре, и аз ще си я купя в такъв случай. Тя мисля, че беше много голяма скамазия. Да, една бангия така. Някак такъв с бушче да се отлед, само че вместо се отлед продават куршумаци. Никич, готов ли си? Охо! Ей, това е човек! Изпрати го. Пичковци. Добре, дай ми не дали това нещо. О, може да се кустомизира. Уи! Може ли? Може. Мисля, че мога да се пребойди свой да се бронира само че. Има спирачки, има двигател. Експлозиви има някакви, които няма слагам. О, има! Добре, сложих това. Мога да го поребусам, да. Е така. О, има и секондари калър. Кой е това? Е това.
като излезе ще има изненада. Добре. Айде, оставям го черно, е така. Да има скамаз. Ще апгрейдна L Transmission, L Turbo. И естествено ще сложим гумни. Добре. Мисля, че моето нещо е готово, така че излизам. Излизаш ли? О, ето е камионята. Штоинг! О! Ясно е кое е по-силното нещо. Леле, човек. Скъм готов ли да летиш пак? Мисля, че твоето, ако удари нещо по-голямо, тогава ще го запрати на пичковци. Я пробай пак. О! О! Леле, ти ме обърна. Виж, моето е бронирано и отдолу. Ара да излизаме на улицата да тестваме. Айде. А, ти ми щупи моето. Не! Когато кажеш, че твоето е по-силно, после кажеш, а ти ми щупи моето. Добре, дай да ходим на улицата. Милото. Гръдгалката. Да. Значи, кое викаш да си купя? Бокс рампнята. Да. Едно като... Да, видял го е като камионче с отлет, само че камионче за куршуми. Има много яки роти, човек, тук има Руинер 2000, но тези неща ще ги разгледаме в друг клип. Да, как ти излезна от тук, бе? Чакай, че... Да, и тук през решетките, през къра, гледай с конещо си, как няма мириш през решетката, човек, то направо... То е изкушение. Е, са, само да срещам някаква кола. Най, да дигаме работия въздух. О, не, моста! Моста трудно е, господин Вара. Малко трудно, да. Айде. Ето така. Штоинг. Да хвърчат, да летят. Само няма да ти знае камиона, брат. Ще бъде дигнат. Я... Аре, е това. Трябва да дигне малко играчи, аз ще сложа waypoint към някои играчи. Ето тук има един, дето се чу... Върти и се чури какво направи. Леле! Тира излетя. Да, видях, човек. Някоя мотор, няма, може ли да дигнеш? Ей, това мотор е така от среща, давай. С 300. Штоинг! Видя ли къде укачи сградата? Ти укачи горе на сградата, човек. Аре, тук е притъргаш. Дай напред. Ей, твоето почна да пуши. Някакви скамази. Ще пръдна. Ще пръдна с тази работа. Ето как хвърлям газ от хлебарахите майка. С пръдни. Дай камиона, човек. А, what? Нямахме достатъчно пауър. Ето, виждаш ли? Скъм възнята къде хвърчи. Къде е това, играч? Пч! А, чакай, той се е преместил. Не! Ето така надолу, давай, така право надолу. На другата страна? Да. Завиваме. Ето също е полезно това нещо, видя ли като зави как го дигна? Като някаква стрелка. Трябва да го някакси да го... Да. Аз ще предупреждавам, че идваме, той ако иска да бяга. Къде е? Отка някъде отсреща. Давай тук само напред. Леко вляво. Ето го. А, what? Е, там е горе, видя ли го? Стрелям с флерните. Ние там не може да се качим. Да, не може да се качим. Добре, дай да намерим друг. Искам аз. Ето е надолу. Виж, има някакъв друг. Айде! Искам някакви играчи. Ага, тафли си за скам аз. Айде, бако! Що е? Леле. Дай. Връщаме се за втори дубъл. Тук има някакъв дете паузирал в ляло. В дясните. Давай напред. Ей, това нещо се запали. Никич! Горим! Бягай! Бягай! Предпочитам аз да ти го върша. Аз гръмна. Ще пръдна, стана работа и ще гръмна. Бако, Никич, качвай си да бягаме с 300 от тука! Давай с баличарската майка. Лестърнята. Това е Nissan Stagia. Айде, тука. Remove Wanted Level. Айде. Добре, защо тук напред има някакви играчи, преди малко къде бяхме с тежките рампни ги нямаше. Скамази, човек. Изчупихме твоето количе. Да. Това беше тъжно. Няма стреляш, брат! Отдай точно му лепна стики. Дай, ако успеем да го настигнем.
Чеса. То си прави базит с нас. Да, да, кукът си на мотор, бе, мой. Сега ще бъдеш застигнат от двамата с камази и ще ти бъде разказана играта. Ники, само си пази ракета, защото както хвърчат стълбове работи, може да стане течка с камазия. Опа. Опа. Ой. Ето тук долу има някак. Това е с точно рампня. Ето тук долу. А, не. О, това е тая количка. Штоинк. Штоинк. Какво стана тук? Добре, гръмнахме! Е, дами и господа, това ще бъде всичко от този епизод на двамата с камази. Надявам се, той ви е харесал тук с количетата, които ги приплеснахме, изстрелахме хорица, деривявахме вълтрици, изстрелахме се ние самите. И не забравяйте да струшите лайк коментарите, да струшите коментарите от клипа и лайковете и да се абонирате за господин Скамаз, чието канал ще е деска. Също направете и за този Скамаз, неговия канал ще излезе малко и ще има линк долу в описанието, както винаги. И с вас ще се следващия път за още много скамази. До виждане! Чао, чао.